И говорейки за стъкло, стигнахме до петата тенденция, която вярвам, че ще виждаме все повече до година, а именно стъкло навсякъде. И не говоря за това извращение от мам колекцията на IKEA. Това, за което всъщност говоря, е навлизането на... Здравей и добре дошъл обратно в канала ми. Аз съм Теди Амова, пишман дизайнер и баш декоратор. И днес ще си говорим за една любима моя тема, а именно кои са 5 тенденции в интериора, които ще видим 2025, за които всъщност съм развълнувана, че ще ви покажа. Но първо, нека да започнем с този дисклеймър, че някакъв си пишман дизайнер и ваш декоратор ви казва, че нещо трябва да е на мода, не означава, че вие трябва сега да се хукнете и да си преобразувате целия дом. Важно е да отбележа, че вашия дом си е вашата крепост и вие може да правите в него каквото си искате, но все пак, ако ви е любопитно какво ще виждаме в света на интериора до година, това видео е за вас. Хайде да разнищим тези тенденции заедно. Готови ли сте? Номер 1. Минимализма все още е на мода. Почти. Какво имам предвид? Минимализма всички знаем, много си го харесваме, последните години много го виждаме в интериорите ни, но тази гама сиво, бежево и мраморната плочка ще бъде малко разчупена, вкарвайки джапанди. А за тези от вас, които сигурно се чудят какво точно е джапанди, това е интериорен стил, който е вдъхновен от японската култура, има меки текстури, чисти линии и мекота в дървото. Този стил е типичен с земните текстури, натуралните материи, които включваме в интериорите си, както и меките обли форми в меката мебел. Чудесно се комбинира в дърво тип дъб, който доста си харесваме в наши ширини, дори и избеления дъб, който нямам търпение да виждам повече в интериорите до година, така и с дърво в малко по-шоколадовата гама, а дори и орех. И не казвам да си изхвърлите мебелите и да сложите нови. Има много лесни и бюджетни начини да вкарате този стил в дома си и дори масовите производители на мебели като IKEA го знаят. И нищо в това видео не е спонсорирано. Спонсора на днешното видео е съвсем друг, а именно приятелите от Алотермо, които са невероятна термоизолация, която е само 1 см дебела и има много интересни приложения в интериорния дизайн. Когато говорим за уютен дом, обикновено мислим за удобни мебели, топли цветове и красив декор, но не бива да забравяме и функцията на добрата изолация. Качествената изолация помага не само за поддържане на комфортна температура през всички сезони, но и за създаване на спокойна атмосфера, която намалява външния шум и подобрява енергийната ефективност. Благодарение на своя огледален ефект, този материал задържа топлина през зимата и хладина през лятото, което е супер. Силно пожароустойчив материал, който е абсолютно безопасен за употреба в домашни условия. И между другото съм виждала техни проекти, където това се използва като част от интериора. Колко интересна стена може да стане, замислете се. За да разбереш откъде можеш да закупиш твоят Алотермо Quattro, може да посетиш сайта им Alothermo.bg, където има секция и може да видиш в кои магазини в България може да намериш този уникален материал. А сега обратно към видеото. Лесен и бюджетен вариант да вкарате джапанди стил в интериора си през следващата година е чрез ето тази серия от IKEA, където може да приложите подобни неща в кухнята си като най-много използваемото място в дома. А защо не и в дребния декор? Ако пък искате да пренесете този стил в други помещения, като например трапезарията, може да се комбинира с интересни и неперфектни текстури по стените, като варова мазилка, както и така типичните за един друг стил бохо текстури като ратан, юта и бамбук. И говорейки за ратан, номер 2. Естествени и екоматериали в интериорите. Все повече търсим душевен мир и да сме в едно с природата, която ни обгражда, или поне аз. А дори да живеем в някой мегаполис, търсим да си добавим допамин чрез естествени материали, които вкарваме в интериора и декора ни. Именно за това интериорен стил, който се завръща с всичка сила, а някои могат да спорят въобще дали е излизал от мода, е бохо, но в нова интерпретация. Този стил е типичен с ратановите си столове, бамбук в мебелите и юта в килимите и дребния декор. Имаме една известна елегантност и мекота в текстурите, които вкарваме, и не всичко трябва да е в перфектни форми и пропорции, което му е красивото. Сигурно на този етап се чудиш добре как да приложа този стил с нещо, което можем да намерим на местния пазар. Веднага ти казвам, има една любима моя колекция в Юск, която сравнително скоро изкараха, която е от корпусна мебел до дори декоративните възглавници, които са много типични за бохо стила. Най-любимото ми парче мебел от тази колекция е бюфета Halmstad. Ще ме прощавате, никога не мога нито на Юск, нито на IKEA да произнеса имената и ще ми се подигравате и по-късно в това видео на други материали. Но този бюфет има имитация на ратан, но това, което най-много ми харесва е, че са вложили и дървен материал в самите дръжки и те са отново в много мека и нежна форма. А говорейки за мека и нежна форма, нещо друго, което ще продължава да бъде на мода до година, са меките форми в мебелите. Друго от друга колекция в Юск, която също може да бъде пренесена в този бохо стил, е именно бюфет Лингвик. Това, което виждате тук на екрана. Изключително красиво и отново наблягаме много на дърво
и на релеф в текстурата. Ако трябва да съм честна, това, което най-много харесвам на бохо стила е, че е изключително универсален и винаги може да бъде миксиран с много други стилове и винаги вкарва тази щипчица уют във всяко едно помещение. Ето в този хол, например, това, което най-много ми харесва е смесицата на стилове и цветове в палитрата. Изключително смело решение, но ето имаме важните елементи на бохо стила. Имаме килим от юта, имаме самите пуфове или помощни табуретчици отново от юта, но същевременно с това имаме доста винтидж текстури в самите декоративни възглавнички на дивана. И когато смесим това с една много смела gallery wall на стената от тухлички отзад, която всъщност е типична за индустриалния стил, получаваме една страхотна смесица от стилове, който вкарва уникален уют, или поне за мен, в това жилище. Всички помним дървените лампери в коридорите ни на баба и дядо или пък онези груби кресла, които бяха в хола, задължително в комбинация с огромните библиотеки и секции, които заемаха половин жилище, нали? Може би любима тенденция, която виждам активно да се завръща в наши ширини, е именно соцмебелите, но спокойно с модерен привкус. От дървените лампери до mid-century модерн кресла, все повече ще виждаме полъх на минали години, смесен с модерни елементи в интериорите ни. А ако ти се чудиш как да съчетаеш подобен стил в дома си, без да е супер скъпа инвестицията, предлагам ти да започнеш с акцентираща мебел като ретро шкаф или кресло, което да добавиш в съществуващия си интериор. И да, тук ще си направя едно shameless промо, защото с Влади от Vintage Design Market, който ми беше първият гост в моя подкаст, който можеш да видиш. Ето тук си говорихме точно за това. Как да смесваме старо и ново и какви мебели може да вкараме в интериорите си, за да вдъхнем както уют, така и един модерен привкус на старата епоха. Ако пък не искаш да инвестираш в мебели, което е съвсем разбираемо, една бюджетна алтернатива да вкараш този ретро елемент и дул в дома си е сменяйки килима. И между другото, OLX е чудесно място, в което можеш да намериш втора ръка персийски килими, а между другото бордо гамата ми е любима. Ако пък търсиш нещо ново, между другото в Zara Home имат отделна селекция на винтидж килими, като ето този е доста и бюджетна алтернатива, има и вариант 2/3. И за разлика от може би по-смелото за някой от вас бордо, тук палитрата е съвсем неутрална и имаме даже ефекта на леко изтъркан килим, което си е доста готино. Номер 4. Цвят, цвят и още цвят, бейби. Определено, вярвайте ми, еклектичната ми душа ликува, че все повече смели цветови комбинации ще виждаме в интериорите ни до година. Например, Benjamin Moore изкараха вече своята палитра за до година и не мисля, че има цвят от нея, който да не ми харесва. Цвят на годината според тях е Cinnamon Slate, т.е. нещо, което идва от канела. Според мен има нюанси на лилаво в него, но е много, много интересна. Има и като цвят на глина. Изключително интересно, но цялостната палитра, ако скролнете малко по-надолу на сайта им, ще видите, че има разнообразие от цветове. Да, малко по-пастелни са, но колко цветни неща може да направите и какви магии може да сътворите само в дома си. Както и тази година беше актуален зеления цвят, виждаме го пренесен в различни гами до година, но ако трябва да съм честна, моя любим в тази палитра си остава Stained Glass в синьо. Сигурно сега се чудиш какво точно е еклектика. Веднага ще ти обясня. Ние милениалите, и да, аз спадам в това поколение, въпреки че може би не съм типична в това направление, много си обичахме сивите интериори. Някои от нас все още си мечтаят за сиво. Сив диван, сиви плочки, сива кухня, сиво. Gen Z, които вече са в състояние да закупуват собствени домове или съответно интериори, дойдоха и казаха: "О, стига с това скучно сиво." И започнаха да вкарат като че ли с детска игра все повече цветове, текстури, материи и смесици на стилове в техните жилища. Това е и дефиницията на еклектика. Смесването на различни стилове, смесването на различни текстури за една цветна и готина експлозия. Други хора биха казали, че това е вид максимализъм и е нещо, което наистина също все повече навлиза в интериорите ни. Може би, както във всички други снимки, които показах в това видео, ще се ориентирате, че е изключително красиво, когато комбинираме груби форми, прави ъгли, с меки форми, както в тази снимка виждаме комбинацията между дивана и креслото. Този стил като че ли е леко наивен и леко детски, но това е ендорфин, който ние искаме да вкараме обратно в домовете си. Допамина, който си добавяме от това да влезем в едно помещение и по-детски да се зарадваме от това, което виждаме, е именно еклектиката и цветовите шарени комбинации, които ще виждаме до година и определено на мен са ми любими. Лесен и бюджетен начин да вкарате този стил в дома си е чрез постери, картини, декоративни възглавнички и дребен декор. Наистина не е нужно да сменяте изцяло мебелите си, защото съм почти сигурна, че повечето от вас имат доста неутрална палитра в основните мебели, като диван и корпусна мебел. Затова
Какво ви прече да сложите щипка цвят? IKEA имат, например, лимитирана колекция, която се казва Brown Ball. Споделете в коментар дали успях да го кажа правилно, която е супер забавна и е пример точно за този допаминов интериор или просто казано вещи, които те карат да се усмихваш като дете. Мисля, че любимото ми нещо в тази колекция са именно сините рафтове с стъкло, които са изключително забавни, особено смесени с бели шкафове. И говорейки за стъкло, стигнахме до петата тенденция, която вярвам, че ще виждаме все повече до година, или поне аз съм развълнувана от нея, а именно стъкло навсякъде. И не говоря за това извращение от Маум колекцията на IKEA, където решиха, че е супер идея да направят цял шкаф с огледален ефект и да, пръстите си личаха дори и от самия шоурум. Това, за което всъщност говоря, е навлизането на смели стъклени повърхности, по-конкретно оребреното стъкло и опушеното стъкло. За мен лично оребреното стъкло е много добра алтернатива на стандартното стъкло в витрините, защото по този начин поне по-малко се вижда каква кочина можем да създадем вътре, а всички знаем, хората, които реално живеем в жилищата си, колко неща можем да натрупаме в един шкаф. А между другото стъкло, добре, не в оребрената му форма, виждаме и в дребната мебел, като холни масички, помощни масички, но това, което на мен лично ми харесва, е, че го виждаме в един много по-заоблен финиш, отново вкарвайки идеята за смесване на меки форми и груби форми в интериора за цялостен готин интериорен дизайн. Освен оребреното стъкло и прозрачното стъкло, което ви показах, виждаме и нови интерпретации на опушено стъкло в корпусната мебел и конкретно бронзирано стъкло, но този път комбинирано с бронзирани дръжки, което е доста по-нестандартно и по-готино като интерпретация от стандартния черен метал, който виждахме в комбинация с опушено или стандартно стъкло последните няколко години. Този модулен гардероб памук-кале, който може да намерите в Modern Furniture, например, изключително много ми харесва, защото изглежда много елегантно. Факта, че отново стъклото е опушено, ни позволява да не се вижда съвсем всичко отвътре, а самия гардероб е в един много мек бежав цвят, което си е изключително тенденция в цветовете на корпусната мебел за до година. И както винаги, не мога да ви оставя без лесен и бюджетен начин да вкарате тази тенденция в дома си. Отново отиваме към най-добрия ни приятел, дребния декор. Места, на които наистина може да намерите много оребрено стъкло или опушено стъкло и конкретни предмети, са по-скоро вази и свещници. Спокойно може да намерите селекции в Юск, в IKEA, така и в Пепко, между другото, и Jumbo, които хората често подценяват като магазин за декорация. Това бяха моите 5 тенденции за до година, които поне аз лично съм развълнувана да видя повече в нашите интериори. А коя от тези 5 е твоята любима, ми напиши в коментар. А пък ако се чудиш как точно да съчетаеш всички тези идеи, които чува в сегашното видео в собствения си дом, но имаш това желание, винаги можеш да се свържеш с мен и да направим една онлайн консултация. Повече можеш да разбереш на моя сайт homeofteddy.com или пък да ми пишеш в социалните мрежи, за да резервираме час. По време на такива едночасови онлайн консултации, това, което правя с клиентите си, е да помагам да разрешаваме интериорни казуси. Смятам, че мога да съм ти полезна и да ти дам конкретни и практични съвети, както и бюджетни решения за твоя дом. Линк към сайта оставям долу в описанието. А на вас какво още ви е интересно от света на интериора и декора, защото тази рубрика изключително много ми харесва и искам да продължа да я правя. Оставете ми коментар в това видео какво би ви било полезно да говорим като теми следващия път. Чао!